Телевизия Европа, гледате Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Мой гост сега е доцент доктор Стойчо Стойчев. Той е политолог в катедра политология на Софийския университет и е специалист по проблемите на политическия риск. От тук и една допълнителна мотивация за темата, която съм избрал да дискутираме. Българското общество в огледалото на коронавирус. Ако коронавирус е епидемиологичен риск, можем ли да направим извода, че от такъв епидемиологичен риск, риск за здравното състояние на обществото, се достига и до определени форми на политически рискове и как изглеждат те? Добре дошли. Добре. На доцент Стойчев. Ние, както и всяко нормално общество през 21 век, живеещо с разбирането, че наистина са възможни всякакви рискове, не случайно една от емблематичните книги на Урих Бек се нарича Рисково общество. И все пак подготвени ли сме за такъв тип изненади, за такъв тип преплитане на рискове? Ами, на пръв поглед, като че ли сме подготвени, същевременно не сме. Защото, ако искате, дори на ниво общност, трудно може да говорим за еднаква степен на подготвеност. Българското общество, най-общо казано, съставлява доста подобщности, които имат различно отношение към този тип заплахи. Например, по-старите поколения в момента мислят през категориите на икономиката на дефицитите, да кажем. И в момента се презапасяват. Купуват брашно, купуват боб, леща, такива неща, които да траят дълго, като че ли ще има военно положение. Същевременно младите поколения пък не могат да си представят как ще има военно положение, полицейски час, защото за тях тия категории изобщо не съществуват, те не са го живяли. И същевременно реагират по друг начин. Някои от тях се възмущават на този тип презапасяване, на създаването на паника, други пък се паникьосват, но по-своему. Различно от това, което по-старите, да кажем, практикуват и правят. И в цялата тая амалгама, ако го погледнем отстрани като цяло обществото как реагира, то реагира малко разнопосочно. Едните го изживяват по-сериозно, други по-несериозно и формите на реакция са различни. Това е през критерия поколенчески разлики. Генерационната разлика определя и такъв тип реакции в зависимост и от прекия спомен, живия спомен. Как изглежда отношението към такъв проблем през образованието, да речем? По-образовани и по-необразовани. Бележат ли такава разлика или е най-съществена поколенческа? Ами, по-съществена е поколенческата, особено когато говорим за политическото измерение, защото при нас не е просто възрастта, но по-старото поколение е живял в друг тип политическа система. Не просто в друга епоха, в социализъм, в условия на недемокрация, ако искате, защото може да се спори сега по дефиницията дали е тоталитаризъм, дали някакъв друг авторитарен режим. Това няма особено значение. Важното е, че са живели тези хора в условия на политическа несвобода. Оттам идва и тази съществена разлика по отношение на реакцията. Чисто, ако искате, и социално, и политически. Реакцията е различна и тя не се обуславя само от разликите във възрастта, по-стари срещу по-млади. Защото това по-старо поколение е носител на, ако искате, на друга цивилизация. На друг тип отношение към околните, към държавата, разсъжденията по отношение на това каква е държавата в нашия живот, за какво тя отговаря. Така че конкретно в момента си спомням един разговор от баща ми, примерно вчера, как той си представя ситуацията, ако се задълбочи, и как аз си я представям. Като аз съм някакъв вид гранично поколение, което е хванало малко и от предишния режим, и от настоящия, така че... Той как си представя? Ами, едва ли не, като развитие, въвеждането на тип карантина в китайския му вариант, с забрана за излизане от вкъщи, с съпоставяне, ако искате, на патрули пред жилищните блокове, които да следят хората да не излизат от вкъщи. Такъв тип неща, които очевидно, ако ти мислиш, че по този начин ще се организира
карантината в България, ще се презапасяваш, защото като не можеш да ходиш до магазина да си купиш нормални неща или като си ограничен в придвижването си, е нормално да мислиш, нали, дългосрочно как се запасиш с провизии. Вижте колко интересно се проектират поколенията с техния спомен и активно време на живот при определен режим и оценката за ситуацията. Тези, за които държавата е била решаващ арбитър, които са живели в условия на социализъм, като че ли възприемат едни по-силови ограничителни мерки като баланс между необходимост, роля на държава и спомен. За по-младите обаче, които са свободолюбиви и за тях държавата е една по-скоро абстрактна институция, тази ситуация е голяма колизия. Те как я приемат? Ами пак казвам, някои се поддават на масова психоза, да кажем, страх ги е, най-общо казано, от заразата, като заразата е някаква вид митологема. Ами, тя е митична, носи се от някъде. И реалност, но живее и в двойствеността на митологема. Точно така, защото де-факто тези хора, които се отдават на този тип панически страх от нея, де-факто не знаят дори механиката на предаването на тази зараза. Нали, аз не казвам, че трябва да се подценява, напротив, но страхът на основание простото съществуване на нещо без познаването на това как то ще ти се случи, нали, като цяло фокусира вниманието ти върху именно негативните изражения, ако искате, на тази зараза, не толкова на твоята смислена реакция по този въпрос. Затова в младите поколения също мога да кажа, че има разделение някакво. И то е по линията на това, тези, които се отдават на панически тип страх от неяснотата около заразата, и други, които се опитват да рационализират ситуацията, да кажат, нали, това е като нормален грип, съответно мерки трябва да се вземат, каквито с нормалните грипове се вземат, лечимо е, нали, не е някакъв вид абсолютно ново заболяване, което да не води след себе си адекватно лечение и така насетне. Затова в младите поколения, ако искате, този тип дебат се води включително и в интернет на много равнища, но се забелязва нещо друго, което бих казал, че е патология на съвременното българско общество. Отсъства дебат на практика. Българското общество се разделя на агитки като цяло, които отстояват дадена позиция или опорни точки или тези и са в конфликт с всички останали, като не приемат аргументи на отсрещната страна. Аз не знам дебат дали е възможен, тъй като сегментацията на обществото, дори по образователно-цивилизационни модели като островчета, е толкова голяма, че на практика общо национален дебат едва ли е възможен, но какво си спомням? От ранните 90 години, периодично при провеждане на социологически изследвания е бивал поставен един въпрос. Бихте ли приели ограничаване на демокрацията, правата и свободите ви, за да ви бъде гарантирана сигурността? Практически с определена динамика, разбира се, но е преобладавал процента на хората, които са одобрявали. Ето сега ситуация, която на практика е синоним на такъв тип заплаха, макар и от епидемиологичен характер. Дава ли това определени шансове и за политически спекулации? Защото до голяма степен възниква изкушението такава ситуация на страх да бъде използвана и политически. Разбира се, че дава така доста хранителна почва. Да кажем така, рационално звучащите аргументи биха били, че, да кажем, ако опозицията такова управляваща, защото така ще се използва. Нали? Трудно бихме могли да мислим управляващите по някакъв начин да използват политически заразата, за да атакуват опозицията. Така че на първо четене ще се говори, че мерките са неадекватни. Нали? Правителството
най-общо казано, не се справя както трябва с тази заплаха. Макар, че не се говори толкова организирано и на висок глас. В момента все още не. В момента не се говори. Защото като цяло случаите са малко и като цяло се напипва и каква ще бъде обществената реакция. Защото е възможно един тип такова политизиране да има контраефект. Тоест, мнозинството граждани да разчетат този тип атаки като политиканстване и всъщност да се отдалечат от тези, отколкото да ги споделят. Но аз не съм изненадан като цяло да чуя и по-екстравагантни, ако искате, политически позиции, защото в България сме богати на екстравагантност в политиката. Какви, например? Като че, примерно, че, да кажем, коронавируса е последното убежище на диктатурата в България, нали? Като едва ли не спасителен пояс, ако искате, на управлението. Може нещо подобно да бъде измислено. Това е крайност и е дълбоко неточно и неетично като разсъждение. Точно така, но с такива тези изобилства политическият ни спектър. Може да се обвинява всеки в абсолютно всичко. Нали, сещате се случая с децата, които се извозват в Норвегия, какво ли още не. Нали, този тип спекулации, които нали, в нени хора изглеждат абсолютно нелогично, ако искате, несвързано, за други са съвсем подредена логическа система и те се впечатляват от подобни неща. Между другото, тук подсказвате и извеждате така под прожекторите една много важна тема. Въпрос по-точно или към момента хипотеза. Коронавируса като заплаха, възможно ли е наистина да бъде разработен и да се впише в градацията на този тип хибридно-популистски спекулации, като Истанбулска конвенция, децата, които се извозват в Норвегия, закон за социални услуги, и тук да дойде и това обстоятелство? Разбира се, че може. На първо четене бих се сетил, примерно, аргумент, че това е биологично оръжие, което е разработено. Съответно, едната страна може да твърди, че американците, нали, с него са ударили Китай. Други пък може да кажат, че Китай са го изтървали някакси от лабораториите, че това се е разпространило. Съответно, да се разработи този аргумент в общото глобално противопоставяне на изток срещу запад и оттам да се правят препратки към местната политика. Всякакви интерпретации са възможни в националната ни политическа среда, защото българската политика, най-вече политици, отдавна са загубили мярата за това къде е тази червена линия, която не трябва да се пристъпва. Тоест всичко на практика за тях е позволено. Бих казал, че прекомерното фокусиране върху Макиавели в българската политика и Лао Цзъ има така пагубен характер, защото и политиците... Те не се фокусират прекалено върху тях, тъй като не знаят, че ги има. Абе, според мен са ги чели, защото ги има в превод на български. Така че... Това, че ги има в превод на български, не означава, така, че са ги чели. Разбира се, но в общи линии това, което се опитвам да кажа, е, че българските политици, а и до голяма степен и гражданите, възприемат политиката като битка, като война. Не като спор, не като дебат, не като някакъв вид общо начинание, в което трябва да постигнем съгласие, напротив, като битка между лагери и единият трябва да победи над другия, да наделее, да наложи своята воля. Обаче, от друга страна, ситуацията обективно изисква особен тип национален здравен консенсус. Изисква дисциплина, изисква съобразяване. Това е наистина вид война, само че е здравна. Така е, и тук веднага ще направя паралел с една друга епидемия. Ако се спомняте, по-миналата година имаше заболяване по козите и по овцете, по преживните животни. Да, помня. Тогава всичките бяха, половината българско население беше станало специалист по въпросното заболяване. От миналата година пък всички бяхме специалисти по африканска чума, по свинете. Но сега всички беше... са специалисти по коронавируса. Да, обаче нека да си припомним още една подробност. В тези ситуации, за които вие така се връщате като примери, опозицията пресоли активността си и започна да става несимпатична. Точно така. Сега обаче, може би, са си направили своите изводи или може би не са. Ами, според мен е рано да кажем, защото аз все още очаквам пика на реакциите да тепърва да настъпи. Като цяло и президента Радев, и госпожа Нинова, които очаквам да бъдат най-активни, ако искате, рупори на тази
на опозиционното говорене по тази тема. Може би Майя Манолова ще се включи и тя беше активна по предните зарази. Все още преценяват, ако щете, и точния момент, в който да реагират. Госпожа Нинова се включи по много особен начин. Тя на практика спечели битката за избор с това, че спря кампанията в БСП заради епидемията. Спирането на кампанията, както тя обяви, на практика е мораториум върху популяризирането на алтернативни идеи на други кандидати и това увеличава нейните шансове. Точно така. В това съм напълно съгласен. Като цяло изборът в БСП е предрешен поради ресурса, с който основният кандидат госпожа Нинова разполага. И както виждаме, нейната активност, тя от доста време, може би вече от една година, обикаля структури, активно разговаря. А кажете ми, според вас екстравагантно действие ли би било? Сега има, разбира се, щаб за противодействие на ситуацията, но би ли било екстравагантно действие, ако бяха направили щаб, привличащ специалисти, дори такива, които са обвързани с други политически партии? Тоест нещо като широка национална здравна експертна коалиция. Ами аз смятам, че в момента се като цяло управляващо мнозинство се дърпа от фокусът върху този тип реакция. Остават на първо място лекарите. И генерал Мутафчийски, и всички останали... Аз говоря за лекари, които са от различни партии. Разбира се, че те са на първо място. Аз най-малкото за националните консултанти не смятам, че са заявили някакъв вид партийна принадлежност. По-скоро акцента върху професионалният елемент, върху това, че докторите говорят и всяка вечер по новините ние виждаме лекарите. Като примерно цяло... бивши министри от правителства най-различни назад във времето да бъдат поканени като консултативен орган. Защо не? Въпросът е, че нивото на конфронтация в момента не би го позволило. От една страна, ако искате, ГЕРБ няма да отправят подобна покана, от друга пък БСП дори отправят такава покана, няма да я приемат. Ми не знаем това, но сега пък ние ще поканим новините. Няма какво да ги каним, те отдавна са в битка с коронавируса, тъй като се излъчват от сървър, така че гледайте сървъра, слушайте гласове.